Ям, има много. Корекция, Кър. Добре, ще има следващия епизод, но оправям с камерата. Тежка вулговица. Тежка вулгня. Штуин! Аз съм пописал този филм. Днес ще заснемем един влог, т.е. аз ще снимам Никича, тъй като камерата му беше у мен, а днес ще е интересен ден, тъй като е първия ден от събитието. И така, нека да тръгваме. Аз съм много закъсняла, вече е 12 часа, станах преди малко, но ще видим, вие вече сигурно сте там. До след малко! Вече е 1:10, но аз съм почти там. Някъде, там ли е, къде беше? Да. Вие там ли сте, кажете отдолу в коментарите. Ако също пак клипче бъде качено, за целия ден ли бяхте, т.е. за два дни? Или само за участието на факта? Боже, имаше едно единствено място и аз го оцелих! Много съм щастлива! Толкова много коли, аз естествено като имам по никое време, нормално! Но имаше едно място, специално за мен! Мога да си почваш сега, това е пак, как видим, пак на Ролфест. Сега сме в Чикаго. За нас от сега от сената. Хората говорят сами за нас. Се свидим с тези дос, които са тук на сената. А сега оставам камерата, какво е. Не поставяте в Инстаграм. Сега ще ви взе на екран Штой. Никола.Абра и може да поставяте. Мария, ще качваме снимки от събитието, ще ни апдейтваме тежко с нашите тежки тренировки. Бая хора, ти какво играеш, печаве? Род хок тежко. Е, добре, приятели, както виждате, вече е мина първата част от нашото изпълнение с 24-ти. Беше Опа Кола. Както виждате, двата отбора спраха блестящо. Хареса ли ти представянето? Да, и феновете мисля, че е доста наравно гласуха за нас, така че може да прави фаворита, въпреки ти не ги дихме. Айде са, да бъдем според с мен. С тежкия попадня имаше там зад теб. Стана ли тежък Штойн? Нека покажем къде стана тежкия Штойн. Да, покажем, много е важно. И вероятно в момента ще има монтаж на пияняцата. Тежки монтаж на пияняцата, ще помоля за футича отготвим. Я кажи какво става сега. От четвърти и пети прешлен се зарезва звезда тежко. Значи тази тежка табуретка, дебейт намазно. Не беше тя. Не беше. Аз много я уритах и в момента е случайно някъде. Добре. Но обзът ти какво стана? Това стъпва и стана така ш... И стана дул като парашют, три пъти се превърли. Сега ще видите монтаж така. Штойн. Е, сега ги направих. Готика 47. Уста! Баки в момента медитира. Обзвили това е. Сега, както знаете, приятели, днес се събрали тук за отпразнуване. Втория рожден ден на пак се събрали, за да отговорят на вас и на всички въпроси, които имате. Братко, искам аз. Тежко боговици правим. Штойн! Ден първи стана Штойн. Надявам, има много. Корекция, Кър. Добре, ще има следващия епизод, но оправям с камерата. Искам да видите господин Хелмо, който е тежко кринжен. Вещето събитие. Ех, майк! Господин Скалас, който извършва с камазия. Ти имаме заедно тежко, те изключваме да са много. Тенис, бате! Здравейте, приятели, това е втори ден от 2 години пакта на OnFest. Както виждате, в момента съм с една много яка тениска и тези от вас, които са на събитие, ще могат да я видят първи. И сега отивам аз към другите, посочвам със своите раници да събирам всичките фен артня, които вчера ми дадахте, които сте страхотни и ще се видим там след броени секунди. Матрицата, майка! Аз съм от нея!
Ерех майк! Аз съм, това съм пописал този филм. Ето виждаме един господин с камаса, Дироди, който преминава. Най-яката тениска на света, чакайте, най-яката тениска на света. Двамата с камази, първата и втората ще бъде аз. Директ. Но яка. В момент сме на път да запалим гумите на папагеца. Мерси. В момента се намираме в кола с 4.4 V8 с някъде около 280 коня на колелата. Ще бъде лудница. Тежи по-малко от 1100 кг. Всъщност в момента с мен може би е малко повече. Просто ще бъде лудница. Харисанов! Here is no big surprise! Здравейте от мен, събитието приключи, на накара беше страхотно, до сега стояхме там, стояхме до последно, докато си, че всеки един от вас има възможност да снима с нас, да си каже здрасти, какво правиш, как си, как ти мина събитието, така нататък. Разпитах всеки от вас, много ми беше приятно да се запознам с всички вас, да се видим, да си поговорим, да ни кажете какво ви харесва, какво не ви харесва, да се снимаме, да донесете книжки и всички тия фенартове. Защото получих страхотни фенартове. Много ви благодаря, ще направя специално видео отделно от това. За фенарта, ето Мария ще ви каже. Уникални плакати. Имам едно от картонче на Майнкрафт супер яко с моето скинче, специално направено с пожелание, което много ти благодаря. Също така, OnFest беше много як не само заради 2 години пакта събитието, което беше там, ами и всички други зони бяха много яки. Ходихме на дрифт, ходихме на, както сте видяли този влог, с Дидо скачахме от Airbag-а. Беше страхотно, наистина много яко изживяване. Цъкахме VR, всичко това сте видяли вече в влога, така че може да дадете вашето мнение отдолу в коментарите дали ви хареса. И сега ще ви излез нашите инстаграми, сега ще излез този на Мария Штойнг. Е тук, цък. Силата на видео едитинг. И сега ще дадем моето тук. Штойнг. Да, искам да ни последвате в инстаграм, защото там ще качваме много интересни работи. И по този начин ще може да видите как преминава нашето ежедневие, защото ще гледам максимално често да качвам. И така, по-интересни моменти от деня. И ако ви е интересно какво се случва извън това, което виждате в YouTube или стримовете, може да последвате именно инстаграмите ни. И ще виждате горе-долу какво правим. Между другото, това са новите тениски, които вече са в наличност, който иска да си вземе двамата с камази, може да ми пише във Facebook. Ще има още една изненада, която ще разберете съвсем скоро. Ще има още една тениска. Ей, спуснах се. Как стана така нещо? Добре, ще видите и другата тениска, но няма да е сега, а съвсем скоро. Така че надявам се
този влог да ви е харесал, OnFest да ви е харесал. За тези два, с които не можахте да присъствате, не се притеснявайте, ще има още много събития и ще се видим заедно в много яки моменти от тук за напред. Аз бях Ники Чено, специално за вас и до скоро!